Приближаваме целта Христо. Спускам се. Трябва да ги застрелям. Сега трябва да отида и да си върна откраднатия кабел. Ето го, командо! Само да се добера до пушката. Хванах я. Командо е мъртъв, повтарям, командо е мъртъв. Но какво? Христо, прати подкрепление. Ало, Христо, чуваш ли ме? да, аз те чува. Командо, ти ли си? Да, аз съм. Ранен съм, прати подкрепление. Добре, веднага, но първо трябва да видя дали хеликоптерът е свободен. Добре. Командо, добре ли си да ти донеса ли аптечка? Не! Много ясно, че трябва да ми донесеш аптечка, бе. Кървя. Ето, заповядай. Благодаря ти, Христо. Сега се чувствам много по-добре. Да си върна кабела. Идваме. Но първо трябва да си взема оръжието. Ето го, кабелът. Най-насетне. Сега мога да догледам. Сега мога да догледам България на световното. Време е да се завръщам вкъщи и да догледам световното. О, не! Но какво е това? Това е таста с малийския дявол. Ще трябва да се отърва от него, за да стигна до хеликоптера. Тървах се. О, не! Хеликоптерът! Какво се е случило? Изглежда ще трябва да потърся друг превоз. О, да, ето го.